И така, здравейте отново на всички, аз съм Spyroid Alpha и това е следващия туториал на Minecraft. Как да си теглим нещо? Този епизод ще си теглим шейд за Minecraft 1.8.9. Понеже ме помолихте, т.е. аз ви помолих, ако искате да напишете в коментарите, вие се съгласихте и нямам нищо против да направя туториал. Няма да го им повече време, почваме, това е най-лесният туториал, който мога да направя. Почваме с Optifine. Optifine, предполагам, всеки знае какво е, така че няма да обяснявам какво е. Optifine. Ето това, за 1.8.9 ще трябва Optifine. Optifine е мод, който ви буства FPS и така нататък. Графики, мрафики и всичко. Optifine, просто сте гледате Optifine за 1.8.9, ето тук. Или за 1.8 нещо си, която версия искате си изтеглете, няма никакво значение. Optifine е изтеглен. Следващото нещо, което ви трябва. Да си намерите ShadeMod. Като напишете Minecraft Shaders, Google ще ви зададат много модове, колкото си искате модове, мода ви зададат, но най-хубавия от всичките, който според мен е най-хубавия, е Sonic Shaders Unbelievable Shaders версия 10.1. И в смисъл, това е един от най-яките шейдери, които някога съм виждал. Ето, можете да изгледате клипа. Как изглежда, ето снимки. Наистина много красив мод, ние ще изтеглим него, защото искаме него да пробваме. Вие си изтеглете който си искате. Ще изтегля стандарт. Няма никакво значение кое ще изтеглите. Едното повече лагва, другото повече не лагва. Но както и да е, сега трябва да чакаме още. Това ще го спрем. И... и бум! След което цъкате, не го четете това. Просто цъкнете на това и го изтеглете. След това, изтеглили сме всичко. И ще преместим тези двете тук, за да са ни по-лесни, е така до компилациите. Така, първо нещо, което трябва да цъкнете, е Optifine. Това е възможно, направи се го възможно най-лесно, за да може да ви е най-лесно на вас, просто цъкате на него и цъкате инстал. И е готово. След което това вече няма да ви трябва и вие сте готови за да цъкате с шейдове. След което отваряте си Minecraft Launcher и тук. Трябва да си изтеглите 1.8.9 или версията, на която си изтегли Optifine. Ако нямате 1.8.9, демек, мой Optifine е на 1.8.9, така че ако вашия Optifine е на 1.8.8, трябва да си изтеглите 1.8.8. Но, като цяло изтеглете версията, за която е Optifine, иначе няма да тръгне. След това, отиваме на опции. О, не. Изобщо не. Така, отиваме на опции и във Video Settings. Тук ще видим няколко неща. VSync, това е опция от това, опция от Optifine, но ние този епизод ще разглеждаме Shaders папката. И като цъкнете на Shaders папката, ви излиза ето това. Performance Faster Render Off. И това трябва да го направим. Please set. Така че, ние ще отидем в Performance и ще цъкнем ето тук. Faster Render Off. Ще го направим на Off. И сега, като цъкнем, вече би трябвало да имаме папката. Ако цъкнете тук, отваряте папката на шейдера. И тук трябва да сложите този шейд. А дългия път отивате в старт менюто, пишете %appdata% и отивате на точка Minecraft, която би трябвало да е най-отгоре. Зависи как са се подредили нещата при вас. И тук има папката Shadepack, с която е абсолютно същото. Сега ще фанем този мод, без да го резервираме, без нищо, просто ще го сложим тук. Сега ще оправя OBS-а на Minecraft. Вижда ли се добре? Чакайте, да, вижда се добре. И сега ще цъкнем дън. Не сме го избрали още, но ще го изберем. Сега ще си направим един свят. Ще го кръстим Let's Play или пък не. И ще го сетнем на Creative. Да не спадне някой хубав сид. И сега ще ви кажа какво е по... особеното... Flower Forest. Сега ще ви кажа какво е по-особеното за шейдер модовете. Шейдер модовете изискват адски много... по-скоро изискват адски бърз компютър и видеокарта или процесор. Не знам, просто адски много товарти са големи. Не като размер, но... Сега ще разберете за какво става дума. Ето, например, сега ще направим FPS на максимум. И... виждате, дигам отдолу около 900 FPS, близо ако гледам надолу, би трябвало да дигна повече, ако ето да дига до 1000, като гледам нагоре би трябвало да тропа. Така, аз дигам до 1000 FPS. Обаче,
Когато си пуснем шейдерите, шейдерите се пускат така, цъкате на него и готов. Когато си пуснете шейдерите, FPS-а драстично ще намале. И това е лошото на шейдерите. Ето сега виждате, че съм с 100 под 100 дори FPS. Но това не ми пречи да геймплеям. Проблема е, че няма да... Мисля, ще върви много, но адски много ще лагва. И само да се насладим на шейда. Нямам коментар просто. И нямам F8 още. Обичам тесен, в смисъл това е нещо, което прави Minecraft толкова красива игра. Дори през нощта. През нощта вижте какво е. И сега ще ви покажа паяците. Йо, лавата не знам дали има някакъв ефект. Но паяците имат. Светят им очите в тъмното. И са крипи. Огън. И за финал. Вода, която е просто невероятно. Та-да, така се теглят чейдводове. Виждате колко е яко, смисъл това е идеално за тъмбнейли, но може и за геймплей зависи. Може да си модифицирате графиките от тук, може да го направите на максимално, което е 2, но тогава вече ще дропне по 60 FPS, така че е по-добре да го правите. Та-да, това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесал, надявам се този шейд. Вау, това са доста сенки. Ето виждате на максимални графики колко дърпа просто. Да, надявам се този клип да ви харесал. Виждате какво направихме, това е мега якото и ви го препоръчвам да си изтеглите. Това е Сеус, Всичкото това нещо е Сеус. Да, надявам се, вече го казах това. Се ми следващия клип и до скоро. Айде, чао.